Тычка. Тя, бе. Тук още видяхме Тычка с останалата гутница от кучетата от селото. Обаче избяга напред, въобще не можахме да стигнем до нея. Сега ще отидем да я видим. Ето я в местната дружинка с кучета. Чакаме BTV, поискаха да се срещнат с нас и да направим репортаж за Тычка. Тък му ще ги зарадваме, че сме я видяли. И е добре. Имаме един час до репортажа, така че ще помятаме малко. Но реката не е в подходящи условия. Снегът се е стопил и е влезнала студена вода и нещо е пресекло рибите. Всички по реката се оплакват доста. И чакаме буса на BTV. Дали можем да дойде Наталия от море от любов. Наталия Кобилкина. Това е сексоложката. Така, с идването ни зарадва Тычка, беше тука, както предполагахме, тя си е местно куче, добре охранено и добре гледано, защото беше доста загладен косъм и веднага тръгна да се качва в колата миналия път, след като я спасихме, което говори, че или се обучават за лобджийско куче, или доста често се вози в кола, щом сама тръгна да влиза в колата. Сега видяхме тука с още една гудница кучета, които са местни, пак домашни кучета, защото едното беше лобджийско, дратхарт, мисля, че се казваше породата, и някакви други местни кучета, така че Тычка е добре. И сега се надяваме по-късно пак да я срещнем. За съжаление, голямата штука, която ми изправи куката миналия път на мене, а по-предишния път изяде на Ники, воблера я няма. Метнахме и GPS дипъра и не я видяхме изобщо. Чете някакви други мирни риби, но не и голяма штука. Няма или се е преместил, може да се е мръднал и в този вир. Сега ще проверим. В момента ловя на дъно. Ловя много добри кадри за вас. Това ловя в момента. Сега ще ви покажа каква е стръвта, на която най-много кълве. Хванах 4-5 пасажа. Сега ще ви покажа камерата. Махнаха ли се рибите да покажа? Махнах се. Ето я и стръвта, която използвам. GoPro Hero 5. Направо си идват самички. Тук мога да отговориш на въпроса дали бута каракузата. Да, е тук вече бута каракузата. 2-3 пъти бутна каракуза и клен. Да, съвсем случайно паднахме още със сливането на водоема. Паднахме на бути, което беше по средата на ръката. Ето там. Някъде се намираше и стоите. И тогава миналата седмица беше минус 4 градуса и беше доста студено. И от първата мисъл, която ми мина, че трябва да го спасим. Преминах от срещния бряг. Даже не знам и как съм преминал, защото тръгнах да тичам, само знам, че обувките ми бяха мокри. Не знам как съм се озовал там, защото навръщане не намерих пъти, по който се мина. А и какво се случи? Успяхте да го спасите? Колко време отне спасителната операция? Еми, може би около 30-40 минути, защото кучето не искаше да дойде при нас, беше доста се оплашило. И трябваше да носим клони с моят приятел Ники. Взехме от там клони сухи и направихме като мост, и въпреки това кучето не искаше да дойде и се наложи той да ме държи за краката, аз да мина напред и да успея да го хвана, за да го изтегне. След спасяването, какво се случи с това куче? След спасяването, кучето ни последва през целия риболов, който беше 4-5 часа. През цялото време си игра с нас, любопитстваше на рибите, които ловим, и остана с нас до последно. Да разбираме ли, така сте намерили неочаквано приятел тук на камера? Да, да. И точно днес, преди да дойде вашия екип, ние като дойдохме първи, го видяхме кучето с местната глутница кучета, които също бяха домашни кучета, в смисъл ловни кучета. Това, което ни направи впечатление, че като отворихме вратата на колата и то тръгна да се качва, предполагам, че на някои местни. Има ли си име това куче? Дадохте ли му име? Да, първо го кръстихме Twitch на името на YouTube канала ми Twitch Fishing, но след това разбрахме, че е женско и го прекръстихме на Twitchка. Така ли? Да. Да разбираме ли, че по някакъв начин сте създал някакво приятелство с вашия приятел, с който ловите риба? Имате нов приятел? Със сигурност. Ако нямахме малки деца и бебета, със сигурност бихме си го взели и би станал член от канала. Но ще идваме тук да го посещаваме. Явно от някои от близките къщи.
Добре. Мислите, че сега има по-добър живот, мисля, добре се живее? Със сигурност по-добре се живее. Тук днес, като го видяхме, беше доста щастливо с другите кучета, отколкото да се забие в апартамент. Винаги едно куче е по-щастливо, когато е навън, на двора или пуснато. Много хора, като гледат, примерно, това спасяване, ще кажат толкова други нещастни, примерно, хора има или каузи, в които да се посвети, както вие спасявате едно куче, какво бихте им казали? Еми просто да не подминават било то човек или животно в беда. Ако имат възможност и време да отделят и да го спасят. Тоест всеки живот се бил от значение. Да, да, да. Да ви кажете тази река как се казва и колко често идвате тук? Това е река Блато, идваме за трети път тук в тази част и ловим предимно кефали и щуки. Има ли? Тогава Туичка ни донесе късмет и имаше, днес преди вашия екип да дойде, нямаше, нямахме успех. Може би трябва пак да я срещнете. Да, да. Тази река чиста ли е? Обичате ли? Тоест как точно става самото ловене на риба, докато ви ловите риба и след това я пускате? Или да, пускате? Ние практикуваме така наречения catch and release. Ловиме риба на изкуствени примарки, не пробождаме други риби, за да търсим хищника. Това са изкуствени воблери, блесни, в които търсиме хищници и след като ги ловиме, снимаме се с тях и ги връщаме. Тоест от тези снимките на рибарите, дето си правят с големи улови, нещо такова си правите, но после я връщате. Да, да, точно. Това е нашия начин да покажем, че сме я хванали, че сме ловили. Дори няма значение дали е малка или голяма, хубаво е рибите да се връщат обратно. Да ви кажете как се запали като този вид риболов? Еми баща ми ме запали още като бях на 4-5 години и от тогава тръгна всичко. Сте си стар рибар. Да, да, може и така да се каже. Но от тога сте решил да рибата, която хващате, да пускате? И това се случи преди 7-8 години. Да, защо решите? Защото популацията на рибата, рибното богатство на България рязко намалява и все повече и повече водоемите остават обезрибени. И тепърва се вижда тази тенденция, в която все повече млади рибари взимат пример и връщат рибата обратно. Затова е такъв и слогана на канала ми, не изяждай мечтите си. Защото всеки мечтае за големия улов, но това е начинът да го хванеш и да го постигнеш, след като връщаш рибата обратно. Добре, благодаря. Сега ваше. Някой беда е най-нормалното и първичното е да му се помогне. Реално това беше и при нас първичен инстинкт. Да разбираме ли, че хората обичат ли хората да помагат, помни се да помагат? Да, със сигурност. Много пъти казваме, че ако ние не се помогнем, няма кой да ни помогне. Това, което наблюдаваме, какви са? Ами, според мен това твърдение е неправилно, защото човек сам по себе си е за никъде. Нищо не може да направи сам по себе си. Винаги по някой да има една ръка, която се подаде, зависи от каква полза става въпрос. Да. Кучето, което сте спасили, кучешки живот, ти води и сега. Предполагам, води прекрасен кучешки живот. Видяхме го сутринта, когато идвахме за риба. Кучето тича свободно с още тук местните, с местната кучешка глутница и е доста щастливо. А ние какъв живот водим? Ние водим със сигурност по-лош от на кучето живот. Трябва ли да даваме добри примери? Със сигурност трябва да даваме добри примери, най-вече за поколенията, които са след нас. Ние сме семейни, имаме деца и надяваме се да може да дадем най-добрия пример на нашите деца и на околните. На какво искате да ги научите? На доброта, честност, разум и състрадание понякога. Доколкото разбираме, вие се занимаете с един по-различен вид риболов, хващате рибата и после я пускате. Защо сте решили така? Ами за мен това е риболов с кауза, защото реално рибите, водоемите в България са доста обезрибени и ние по този начин, хващайки една риба, правейки една снимка и връщайки я във водата, може би научаваме други хора да правят същото. Отделно зарибяваме много случаи реки и големи язовири, което това допринася, нали, малко повече да се обогати рибното богатство на България, въпреки че е намаляло доста. Да разбирам, че ви сте рибари с кауза, нали? Да, със сигурност сме риболовци с кауза. А това по-различно ли от останалите рибари? В смисъл, какво дава това да си рибар, учите на търпение? Риболова като цяло трябва човек да има доста търпение, трябва да има
така доста... със сигурност търпение трябва да има, защото не всеки ден е еднакъв с другия. По някои пъти се случва да хванем доста риба, в някои случаи се случва да не хванем абсолютно нищо, но ние не се отказваме и не се отчаваме. Точно обратното, продължаваме само напред и нагоре. Доста и рибарството учи на някакви пъти, така ли да разбираме? Ами със сигурност учи на нещо, със сигурност учи на това да... Нали, както да бъдем упорити, както може да бъдем упорити в риболова, може да бъдем упорити в останалата част от нашото ежедневие и време, независимо с какво се занимаваме или по какъв начин живеем. Как сте се запазили от това да сте рибар? Как избирате на коя ръка да ходите да ловите риба? Ами аз се запалих се по риболовстването, дете като цяло се занимавам. Решенията да пробваме да река е абсолютно в много случаи спонтанно или ако не, някой нали, ни е дал някаква предварителна информация, но като цяло обичаме така да обичаме да намираме нови места и да пробваме нови места, защото не знаем откъде може да излезе златното петле. Тази река как научихте за нея? Ами от тази река научихме от един наш познат, той беше писал на моят приятел Мишо. И решихме да дойдем да провериме, като цяло я знаехме преди години, но не знаехме, че държи така рибна популация, която ни е търсила. С какво е характерна тази река? Смисъл, защото няма много рибари тук. Ами характерна, лятото е изключително така затревена, има много шавари, много тръстика. Доста трудна река за риболовстване е лятно време. Сега е малко по-удобно специално за нашия вид риболов скининга. Като цяло и доколкото така знаем, водата горе-долу държи една и съща температура, което е подходящо за нашия вид риболов. Добре, добре. А на други реки ми ходим? Еми ходим, къде ходим? Ходим на Златна.